Добър вечер, драги зрители! Пак сме с предаването Алтернативи. Тази вечер гости са ни доктор Пецов и доктор Мирачийски и инженер Гергинова. За трудова медицина ще говорим. Какво представлява трудовата медицина? Защо тя е задължителна? Колко е необходима? Какво трябва да се направи и всеки работодател какво трябва да направи, за да може да спази закона, за да може да подсигури своите работници с една добра трудова медицина, да видим профилактиката при трудови злополуки, какво трябва да се направи, за да ги нямаме тези трудови злополуки, какво трябва да се направи по принцип в профилактиката за работниците, как да се откриват ранно състояния на сериозни тежки заболявания и как да не се случват, по какъв начин работодателя, който е обучавал един работник 5-10 години, създал го е, обучил го е, да не го загуби, да не го инвалидизира, да не го остави в положение да му е само в тежест на бизнеса. Затова да почнем сега разговорите. Вие в бизнеса, наблюдавайки, може да задавате своите въпроси, да питате, да констатирате вие какво трябва да направите в конкретно вашия случай за вашия бизнес. Да се обърнем първо към доктор Пецов. Конкретно, доктор Пецов, с няколко думички само да направите едно представяне и след това ще говорим вече за функцията и дейността на службата по трудова медицина. Добър вечер на всички зрители. Управител съм на служба по трудова медицина. Работим на територията на областта, както и в цялата страна. Службата по трудова медицина е основен елемент в системата на управление на безопасността и здравето при работа. Изпълняваме предимно превантивни функции, като наша основна задача е да бъдем в помощ на работодателя по осигуряването на безопасните и здравословни условия на труд на работното място. Главната част, която от нашата работа е оценката, извършването на оценката на риска. Оценката на риска, както знаете, може би знаете, е задължение на работодателя. Когато работодателя вече не може да, ако реши сам да си я извърши или ако е затруднен, тогава ползва услугите на служби по трудова медицина, които да извършат оценката на риска. Самата оценка на риска се извършва, това е един задълбочен процес, в който се обхваща абсолютно всички аспекти от в сферата на работа, където на самото предприятие, фирма, учреждение или така нататък. Изследва се всяко едно работно място, изследват се материали, суровини, самия процес на работа, като другата част, която влиза в оценката на риска, без която не може, това са измервания фактори на работната среда и на работния процес. Тези фактори се измерват от акредитирани лаборатории или органи за контрол, които предават своите измервания на службата по трудова медицина и след задълбочен анализ се извършва оценката на риска. Тук един въпрос. Когато имаме една служба по трудова медицина, вие сте на територията на Бургас. Обаче, нещо пречи ли вие да работите в цялата страна? Можете ли да работите, примерно, с предприятие в Сливен, с предприятие в Варна? Да, можем и го правим. Разстоянията не са проблем. Да, т.е. може да го правите. Можем. Няма, да, не се изисква специална... Не се изисква никаква териториално разпределение. Не се изисква постоянно човек, който да бъде в предприятието, освен ако работодателят не реши да назначи такова длъжностно лице по безопасност и здраве. Но самото длъжностно лице, то обикновено е в самото предприятие. Ние имаме ангажимент това длъжностно лице по безопасност и здраве да го обучим, за да може да извършва съответните инструктажи, да наблюдава производствените процеси и да се справя с задължението си като лице, което да осигурява на другите безопасни и здравословни условия на труд. Когато вие заснемете така наречения риск, нали, работното място, работната среда, работния процес, и когато се открият
извън норми показатели, се правят препоръки. Точно така. Които препоръки са за да може работодателя в определен период да отстрани и да приведе в норми работното място, работната среда, работния процес. Това, за което говорите, е част от оценката на риска. Накрая на оценката на риска се дава една програма, в която се изписват констатираните отклонения от нормативните документи или от нормите за безопасност и се дават сроковете и отговорностите за изпълнението на тези препоръки, които ние сме дали като служба по трудова медицина. Има ли някакви срокове за това и има ли показатели, по които се спира самия работен процес, ако не се отговаря на съответните норми? Сроковете са различни. Има периодични, т.е. да се провеждат непрекъснато, да се спазва периодичността на провеждане на инструктажите. Да, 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 да. Срок периодичен, отговорни длъжностно лице по безопасност и здраве. Това алгоритъма целия се описва. То се описва в самата програма. Да. Може да дадем препоръка за прекъсване на работния процес, ако риска е много висок и създава директна опасност за здравето и безопасността на работещите. Тогава даже сме длъжни да информираме и... Така. А профилактиката? В случая имаме предприятие, което има среда, която било въздух, било някакви изпарения, т.е. трябва да има някаква по-сериозна профилактика или по-сериозна безопасност на самите работещи в това предприятие. Тогава, тая профилактика, тя до каква степен е задължителна, до каква степен, как е регламентирано, самите работници вътре описвали се на какъв период от време, каква профилактика се прави? Самата профилактика, задължение на работодателя е да осигури на своите работници безопасни и здравословни условия на труд. Точно така. И второто нещо е да осигури на своите работещи обслужване от служба по трудова медицина. Да. Службата по трудова медицина има право да организираме извършването на задължителните периодични профилактични прегледи. Това е едната част. Преди тях имаме издава се едно заключение за при постъпване на работа, т.е. предварителния медицински преглед, кой го е издал, кой е лекар, кога, за какво кандидатства работещия, годен ли е да изпълнява заеманата длъжност. Службите по трудова медицина, както казах, нямаме право да извършваме медицинските профилактични прегледи задължителните, имаме право само да ги организираме, като даваме на работодателя, като посочваме на работодателя необходимостта от видовите специалисти и изследвания, които са съобразени с спецификата на самата дейност на предприятието, учреждението или производствената единица. След това за самите прегледи ще поговорим с доктор Мирачийски, като специалистите, които участващи в едно предприятие и когато се направят тези прегледи и ще поговорим как, ако не се направят качествено, как могат да се влушат съответните показатели. Конкретно за трудовата медицина, друго нещо, което трябва да знаят работодателите, трябва да знае бизнеса и защо това е за тях. Това не е тежина административна, а защо никак е необходимо това да се прави? Никак даже. Тенденциите на Световната здравна организация са профилактика пред болест. Тоест средствата, които един работодател би могъл да отдели или които ще отдели за профилактиране на неговите работещи, са в пъти по-малко, отколкото ако трябва да отдели следства за лечение на съответния работещ или при едно евентуално инвалидизиране. Тоест, на време хванатото заболяване не би довело до такива осложнения, с които той да загуби обучен, квалифициран работник, за който е отделил много повече средства да го обучи, отколкото... Да. Ние сега знаеме и всички зрители знаят какъв проблем имахме това лято, особено в сферата на туризма, как не достигаха работници и какво се направи, за да може да внесем работна ръка. И затова всеки работник е ценен, та ценен. И то, нека бизнесът да го погледне от егоистична гледна точка, от своя гледна точка.
Защо той трябва да се погрижи за работника? Не толкова само от хуманна гледна точка, но и тези хора ги гледайте като ценност. Като ценност за вас, за самите работодатели. Грижим ли се за тях? Грижите ли се за тях? И те са доволни, вие сте спокойни. Няма как тогава този работник в най-неподходящия момент, когато най-много ви трябва, да се лишите от него. Е как се търси по време на туристическия сезон да се лишите от въздух работник? Че то се направо загуба, сериозна загуба. Доктор Песов, ето тук съм си записал, че има възможност конкретно по европрограми да се кандидатства за подобряване на работната среда, на работното място. Би трябвало вие, минавайки, засичайки отклонения в работната среда, като осветление, като въздух, като климат, като влажност, нали, в случая на съответното работно място, констатирайки тези отклонения, по европейски програми се кандидатства, за да може да се извърши подобряване на тази работна среда. Тогава вие би трябвало да направите две замервания на тази работна среда във всичките му цялости. Първо, констатираме състоянието преди в влошеното състояние на преди да кандидатстват, преди да кандидатстват за проекта. След като се изпълни наново, за да се констатира вече променената среда. Нали така? Точно така. Това е част от работата на службата по трудова медицина, когато съответната организация кандидатства по такъв проект. Тази програма, която казах, която ние даваме на края на оценката на риска, тази програма е аналогична с нея, когато участваме в някакъв проект. Т.е. подпомагаме кандидатстващия по програма. Първото, което се прави, прави се нова оценка на риска с измерванията на факторите на работната среда. Т.е. дали микроклимата отговаря на нормите, дали дограмата уплътнява както трябва, дали е партерен етаж, какво е отоплението, дали отговаря на изискванията, работещо, неработещо. Осветителните тела, осветеността на работните места, дали е малка, дали не достигат само осветителни тела, шум евентуално, ако има, как може да бъде избегнат или намален, какво може да се направи, било с колективни, било с лични предпазни средства. След което ние даваме тези препоръки и ги залагаме в програмата, която ние даваме на кандидатстващия по проект. При положение, че този проект бъде спечелен, тогава ние наново, след като всичките тези ремонти преминат, ние наново даваме и правим ние измервания, за да кажем какъв е резултата от промяната. Да. Леко казано, от промяната, която вече са направили. Сега да представим, той няма нужда от представяне, доктор Мирачиски, обаче да се спреме на частта за прегледите. Както казва доктор Пецов, в момента, в който те констатират конкретен работен процес, дадено предприятие със своите особености, те са тези, които констатират какъв тип специалисти трябва да участват в тези прегледи, за да може да констатират има ли влошеност на здравословното състояние на съответните работници. Говорим от трудовия процес. Говорим за заболяване, професионални заболявания, дали има открити или има такива в зародиш. Значи, като почнат тези прегледи, обикновено знаем, доктор Мирачиски, че доста проформа се правят. Хубаво нещо е да спестиш някой лев, обаче варианта, в който да се направи само на бързо проформа, ще рефлектира пак, както казваме, тази безценна работна ръка, както става все по-трудно вече с работната ръка, по-добре е да направим истински прегледи, по-добре е да констатираме състояния в ранен стадий, защото това е евтино и за самия работник, това е евтино обаче и за работодателя. Защото ние, ако го погледнем през призмата да загуби един подготвен работник за дълъг период от време, в който да бъде болнични, не дай си Боже и трудоустроен.
тогава става сложно. Да, така е, господин Колев. Първо, добър вечер на вас, на вашите гости, на вашите зрители. Това, което вие казахте, че трябва да се извършат прегледи, да, те трябва да се извършат и те се извършат по предписание на специалисти по трудова медицина, които предписват на всяко предприятие или на всяка фирма според нейната специфика какви прегледи трябва да се извършат на работниците, за да се открият евентуално, както вие казахте, някакви професионални заболявания или риска от тези професионални заболявания. А още повече, че тези прегледи ние казахме, че са профилактични. Да, но ние не трябва да забравяме, че тези профилактични са насочени точно към спецификата на самия работен процес и на работната среда. Но въпреки всичко, всички хора трябва да се извършат и свои профилактични прегледи. Точно. Не само тези, които са предписани от службите по трудова медицина и които са насочени към работодателя. Прав сте, че някой път самите профилактични прегледи се извършват малко проформа, но какво значи проформа? Зависи какво се търси. Когато профилактичният преглед се извършва препоръка на службите по трудова медицина, той се заплаща съответно от работодателя. Работодателя обикновенно иска някаква точна насоченост. Примерно аз като хирург съм казвам, участвал съм много пъти в такива прегледи, нали, те са организирани, примерно идват в определени дати, за определени часове, служители от дадена фирма, те идват едва ли не под строй, защото работодателя ги е пуснал тогава в работното време, точно в определени часове да дойдат. Те искат прегледа да мине максимално бързо. На нас не е препоръчено, примерно от работодателя, той предполагам, че се базира и на службите по трудова медицина, с вашите препоръки, точно какво трябва да търсим. И ние, примерно аз като хирург, не извършим цялостен някакъв хирургичен преглед, който трябва да бъде, айде да ни разказвам как, но целенасочено търсим нещо определено. Заради това казвам, че значи тази профилактика хем е проформа, хем не е проформа. Значи проформа е дотолкова, доколкото търсим определена диагноза или търсим нещо в определен орган. А пък не е проформа, защото това, което го вършим, ние си го вършим. Но не е и профилактичен преглед, примерно конкретен, който да даде целият обем от диагнози и от рискови към даден пациент. И пак се връщам към думите. Не трябва да се пропускат тази профилактика, която е назначена от службата по трудова медицина, и още повече препоръчвам на всички хора и на всички пациенти, препоръчвам освен тази профилактика, която при тях е, айде така да кажем, задължителна, те да обръщат малко по-голямо внимание на себе си и минимум два пъти годишно да отиват на едни прегледи или най-малкото, което е да правят едни изследвания, цялостни изследвания, които да ги насочат към дадена област, където вече да се извърши такъв профилактичен преглед. Позволите, господин Колев. Тук е място да споменем, че тези профилактични прегледи задължително... Само за момент, доктор Пецов. Значи, нека да изпишеме телефоните, за да имат възможност зрителите, които вече имат готовност за въпроси, да се подготвят с тях и да ги зададат на нашите гости. Слушам. Да. Задължителните медицински профилактични прегледи се правят за това да се открият дали има или няма връзка някаква вид заболявания с самия производствен процес, с рисковите, които са на работното място. И тук може би е място да споменем за разликата между качествената и другата трудова медицина. Самия лекар по трудова медицина може да насочи специалистите, които провеждат профилактичните прегледи, какво да търсят. Какво да търсят? Това е за работещите на открито, може да се търсят, нали, заболяване, периферната нервна система, тези, които са на нормални нива на шум, да търсят, нали, нивирт на слуховия нерв. Абсолютно. Така нататък. За всяко едно нещо. Чудесно. А дали е възможно и тук вече да съчетаем нормалния профилактичен преглед, който трябва, както казва доктор Мирачийски, да се прави веднъж в годината всеки човек, без значение дали участва в работен процес или не, свързан с този профилактичен преглед, който е се прави в трудовата медицина. И тогава вече, леко разширявайки чрез биохимия самия процес, да се види някакви отклонения,
да се хване нещо, което и видимо не се вижда в този случай. Защото в случая един диабет, как ще го видиш външно? Някакъв кръвна захар, да кажем. Те прегледите на практика, които са препоръчени от службите по трудова медицина, са точно това. Значи какво правят колегите от... Нали мога малко да отнема от вашите функции и да говоря малко по-лаишки, защото аз не съм специалист по трудова медицина, но се надявам повече да не разбират нашите зрители. Но за прегледите, значи, и за какво става дума? Колегите от службите по трудова медицина, когато започнат да работят с дадена фирма, те виждат какви работни места има, на кои, в каква среда са тези работни места, и за всяко работно място те препоръчват различен вид изследвания и различен вид прегледи. Нали така? Точно така. И тогава те се извършват пак вариант кръвна едно. Картина. Вариант едно. Да, вариант едно. Пак се извършват кръвна картина, биохимия, нали? Но според спецификата на конкретното работно място. Защото, нали, както знаем, в едно предприятие или в една фирма може да има работници, които работят в различни сфери или по различен начин. Отделно на това, колегите от трудовата медицина, те препоръчват и точно за кое конкретно работно място, с какъв специалист трябва да се извършат прегледите. Примерно, може да се налага преглед, както казах, от хирург и от ушено-нос-гърло. За другото работно място може да се налага преглед от вътрешни болести, както да. Споменахте вие. И примерно пък за жените, които работят в това предприятие, задължително да минат и през акушер-гинеколог. Нали, всичко това, това е по преценка на колегите по трудова медицина, те го препоръчват на работодателя. Други въпрос е, че работодателя обикновено се съобразява точно и конкретно с тези препоръки, защото когато той се ограничи в рамките на тези препоръки, на него съответно му излиза по-евтино. Ако самия работодател иска, той може да пусне пълен пакет изследвания и пълен пакет прегледи на своите работници. Да. Но съответно ще струва много повече. Разбирате ли ме? Това е разликата, която говорих преди малко за една стандартна профилактика. Нали? Да. Профилактика по трудова медицина. А иначе, че всеки един вид профилактика е полезен, затова няма две думи за какво да говорим. Защото най-малкото вие казахте, че работодателите трябва да помислят, защото те губят, ако работника не отива на работа. А аз казвам и от друга гледна точка. Самия работник трябва да мисли малко от малко и за себе си, защото той, ако не отиде на работа, лично той страшно много губи и носи вреда и вече за самата фирма. Да, така е. Прегледите, ако позволите, нали? Задължителните профилактични прегледи се базират на изискванията на наредба 3 на Министерството на здравеопазването, която е много стара, вие знаете, 87 година. В приложението към наредбата прегледите са разделени на задължителни и препоръчителни. Тук вече, нали, работодателя, ако има достатъчно средства, той може да си позволи и така, меко казано, един по-голям пакет, който да предоставя на своите работещи. Нали, като изискването е едно от нещата, които изискваме ние при профилактичните прегледи, което е заложено и в приложението към наредбата, е най-обикновеното изследване на урина, за да се търси захар в урината. Да. Знаете, че диабета, нали, болните от диабет, закона ги пада също уволнение, то се води като социално значимо заболяване, заедно с някои други. Това е най-лесният вариант, в който да се открие диабета. Дори може да се пази го, пази го от уволнение закона, да. Обаче работника, работодателя, ако той е така, не, как да кажа, не е внимателен в подбора на своите работници, той би могъл да си създаде голям проблем. Тук стигаме до този проблем, който е все още, предполагам, не само за нашата служба, но и за всички останали колеги, които работят в страната, примерно. Да, най-обикновен пример. Всички постъпват с едни медицински за работа, които са, нали, на които работещите пише, че е здрав, няма хронично заболяване, няма нищо. Работодателят си го поема, назначава го на работа и той след месец или даже две седмици до месец, той представя едно решение на ТЕЛК, с което декорира, че има заболяване, той е болен от диабет или някакво друго заболяване, което също го пази срещу уволнение. Това са психични заболявания, активни форми на туберкулоза, онкологични заболявания, бременност, майчинство и така нататък. Тези 6 заболявания. И не е проблем за работодателя, т.е. нали, до някъде си е проблем, защото той от тук нататък той трябва да иска да обоснове искането си, защото този работник, който не се справя с задълженията,
първо да. Го е назначил с такова заболяване и защо след това той иска да го съкрати или да го уволни. Да. Да, с решение на инспекцията по труда. Да, да чуем зрител. Ало? Ало, искам да свържа с предаването. Да, кажете. Представете се откъде сте и вашия въпрос, моля ви. От Бургас съм, Слави Димитров съм, който съм работил 20 години в спешния център като шофьор. Да. Искам на доктор Медичевски да му задам един въпрос. Ако е по темата, давайте. Става въпрос за болницата в Бургас. Карам внучката спешно с високо кръвно, с болки в корема, в стомаха. Караме в болницата и регистратурата викат във втори или трети кабинет, 30 лева искат за едно кръвно да изверят, да видят кое е положението. Това нещо неясно ли сте? Не може да съм влезе. 30 лева искат за едно изверване на кръвно. Това кога е било? Кога е било това? Може би преди 20 дни. А пък тя е студентка във Варна и беше Седослав Бургас. И е болки, свила се и с колата е зимах, я закарах. И понеже преди години ходех ви направо в шокова зала. Сега не може. Втори, трети кабинет и веднага 30 лева за едно кръвно да изберат, да видят прегледа. Студентка, ако да. Искам на регистратурата да решам, знам по принцип за кой става дума. Дъщеря ми, дай след долу успешното, ще избера кръвното, да видим кое. Тя няма да ми обърна внимание. Викам, аз 20 години работя тук за спешното. Да. Всички ме познават. Слязах долу, измеря кръвното, доктора обясни кое е, що е, но и понеже тя повръща от високото кръвно, болки в корема. Благодаря. А в кабинета ще ви отговори доктор Мирачевски. Добре, благодаря ви. Ало? Ало? Добър вечер, моля да се представите и да зададете вашия въпрос. Откъде сте? Добър вечер, от Тетрен съм, Христо Миков. Слушам. Много ви е хубава темата, но аз ще поставя някои въпроси във връзка с тези профилактични прегледи. Знаем, че по закон всички трябва да ходим. Но кажете как да се случи това, след като личните ни лекари обслужват повече от 1200-1500 души и се пишат специалисти по всичко и като отидеш, те повече пишат и гледат в компютъра, отколкото да те преглеждат. И ако пак искаш да отидеш на преглед, че си болен през месеца, не може да влезеш, защото не си по график, не ти даден график, в кой ден да отидеш и тогава трябва да чакаш, дори да припадаш в пред кабинета до 2, до 3, когато се източат хората. При тая липса на медицински кадри много трудно може да се оправят нещата. И второто нещо, което искаме във връзка с тези, защо намесва ли се трудовата дисциплина при смяната на категориите труд, защото някои хора, някои предприятия са с голяма запрешаемост, други са с вредни химикали и от първа или втора категория правят предприятията трета категория, защото е по-удобно и за НОИ, както и за работодателите. Благодаря ви, господин Миков. Благодаря ви. Кой ще отговори първи? Аз мога да отговоря на въпроса, който не е по нашата тематика. Не е по нашата тематика. Ако сте готов в момента да отговорим, да отговорим, господин доктор. Мога да кажа конкретно. Най-вероятно са заплатили, защото в спешно отделение няма безплатни случаи. Значи в спешно отделение пациентите отиват само спешни пациенти, които са докарани от бърза помощ в живота застрашаващи и органосъхраняващи ситуации. Така че пациент на господина, както каза преди малко, те са се самонасочили просто за едно мерене на кръвно, буквално казвам. А всичко това, което е извършено в спешно отделение, някой трябва да го заплати. Изследванията, нещата, които са направени. Когато пациентът е прият, нали, е реално спешен и е прият в болница, се заплаща по клинична пътека, но в случая той не е бил прият. Да. Това искам да кажа, че трябва да се прецизират нещата и в този случай господина е трябвало да заведе своята внучка, да я заведе или при своето GP, или в неотложния кабинет, където неговото GP има сключен договор, а не в успешно отделение. Да, на господин Миков от Тетевен, Христо Миков,
Конкретно той спомена за натовареността на джипитата. Това е пак към вас въпрос, евентуално. Едно джипи има 1500 пациента. Истина, не, има джипита, които имат и по 4 по 5 хиляди пациента, да. Но в националния рамков договор е написано категорично, че при пациентел, нали, при списък от пациентите, който надвишава, мисля, че беше 2000 или 2500, трябва да има назначен втори лекар в тази практика, за да може да обслужат пациентите. Сега, вижте, там пак се получава и следния момент. Когато става дума за профилактика, джипите се определят точно периода за профилактика. Те казват за родените през коя година, викат ги в определени часове и тогава обикновено не се чака. Другият въпрос е, че когато сам пациент реши, че трябва да отиде по спешност някъде, по най-бързия начин, тук системата не го е изработила. Това е свързано и с предния въпрос, който беше. За да тръгне един пациент по спешност, нали, по този начин, той трябва да мине при своето джипи. Когато отиде пък при джипито и отвънка вече има наредени много пациенти да чакат, и той трябва да почне да чака. Нали. Тук няма го момента на триажа, няма го момента, в който да се определи кой е по-спешен и кой не е по-спешен. Така че господина има своето право, с което казва, че когато ти при джипето прекалено много се чака, но това е, той самия го каза, и липса на лекари. Ако погледнем статистиката, в момента в България има много практики, които не са заети, практически не са заети. А миналия път ми казахте една много интересна цифра. Колко е средната възраст на лекарите в Бургаската болница? Мисля, че беше 59 години. 59 години, ама това е средна възраст. Това значи, средна че при вас имате лекари, които са на 70 години. Имаме, да. И те работят, хората, защото работят. Няма какво да правят. Няма, вие не нямате, само те, какво нямат и вие какво да правят, ние да нямаме избор. Няма на нас не трябва такива специалисти. Като няма такива специалисти, ние назначаваме колегите. А няма лекар, който при условие, че лекарът се чувства добре и може да работи, защо да не работи? Да. Какъв е проблем? Един въпрос, т.е. втория въпрос на господин Миков от ТТВН за категорията труд предприятия, които искат да минат от първа към трета. Това така ли е? Става ли по този начин или е, има някакъв... Възможно е, господина спомена, че имало, нали, че било много запрашено в неговата работа. Възможно е, когато е било много запрашено, те да са били в по-висока категория. Ако работодателят е взел мерки за подобряване условията на труд, направил някакви колективни защитни средства, да е подобрил самите условия, да е обезпрашил самия цикъл на производство, нямам идея. Възможно е, след, но обективно е, трябва да се измерят, да. Нали, орган за контрол, да измери нивата на прах, службата по трудова медицина да даде заключение, т.е. становище или препоръки към работодателя, ако въобще след това има. И оттам вече как става промяната на категориите труд. Разбрах. Да чуем зрител. Ало? Добър вечер. Добър вечер. Моля да се представите. И откъде да. Сте? От София, Иванка Цветкова съм. Слушам, госпожо Цветкова. Ами... Да? Имам едно питане към вас. Слушам ви. Да, ако е по въпроса, моля ви само. 6 месеца в една голяма верига, на много тежко и много студено. И получих дискова протрузия на 3 прешлена. Да. И сега в момента съм на физиотерапия. Ходих при човешки ресурси и помолих след физиотерапията, ако е възможно да ме преместят на по-лека работа. Така. Те казаха, че няма как да ме преместят, трябвало да чакам ТЕЛК. Да взима болнични, да чакам ТЕЛК. Правилно ли това или не? Стойте така на телефона. Може ли да отговорите? Да, правилно е. Правилно е. Решението на ТЕЛК е определящото за преместването ви на друго работно място. Тоест, работодателят е длъжен да се съобрази с решението на ТЕЛК. Ако ТЕЛК ви дава, че вашите противопоказни условия на труд са влага, неблагоприятен микроклимат, работодателят е длъжен да се съобрази с това и да ви премести на ново работно място. Но, доктор Пецов, тук говорим за вече
променена костно-ставна структура, ходи на физиотерапия, сигурно дамата има и болнични. В случая, да, когато ползва тези болнични, преди да дойде телка, би трябвало работодателя да се съобрази с невъзможността тя да изпълнява съответен работен процес, за да я премести на друга работа. Но да, кой ще го препоръча това нещо? Значи, докато госпожата е в болничен, тя не е на работа. В момента, в който и свърши болнични, се приема, че практически се излекувала. Че е здрава. Това е по правилата. Оттам нататък работодателя как ще прецени къде трябва да я премести? Значи, доктор Пецов е напълно прав, че телка е тази структура, която определя точно какво е заболяването и с това заболяване при какви условия може да работи и какви условия може да не работи. Тоест, трайната нетрудоспособност, която вече се е оформила, е тази, която определя преместването и налага преместването на друго работно място, а тя се определя от комисията по телка. Телка. Телка издава решение. Разбрахте ли, госпожо? Значи трябва сега да чакам тел, така ли? Аз още съм забравил. Отивате при джипто. Вижте. Трябва 4 месеца да се забравя. Предложение. Може да си изкарате, нали, максималния брой болнични при условие, че ЛКК или лекарската контролна комисия ви позволи още да ползвате още болнични. Мисля, че 160 дена ли бяха в рамките на една година? В рамките на една година са 180 дена. 180 дена. 180 дни. Де-факто това е половин година. А в лекарската комисия, да, с ЛКК. С ЛКК. Която да ви удължи, за да може вие до този момент да бъдете се излекувате напълно, да, евентуално след това да се яви на ТЕЛК. И ако не можете, тогава се явявате на ТЕЛК. Значи, вижте, редът е такъв. ЛКК може да даде болничен до 3 месеца. След това вече ЛКК може да предложи пациента на ТЕЛК, където телка да удължи още два пъти по 3 месеца. Нали? Да. Реално погледнато, да, може да удължи това време, за да се стигне. Но много е тромава системата. Системата е много тромава, като имаме в предпак, че и телковите как работят, защото те пък са страшно много затормозени и те с натовареността. И обикновено наистина подадените заявления за телк, заминаване на телк комисия, се разглеждат най-рано след 3, 4, 5, даже и половин година. Време, така че пациентите страдат от всичко това и работниците. Но въпрос на това е, да, въпрос на време и законодателство, така казва към момента. Надявам се да сме ви били полезни. Благодаря ви, че се обадихте. Да, чакам, взимам си, не можах да ви разбера. Значи, от вашето GP или специалиста по физиотерапия, който ви прави прегледите и ви е предписал лечението, ще ви насочи към ЛКК комисия, която, ако вие сте в невъзможност да изпълнявате трудови задължения, ще ви се удължи болничния и той в рамките на годишния, на година е до времето до ТЕЛК. Да, е верно, буквално. ТЕЛКа може да го удължи след. Да. Това е. Благодаря ви. Да чуем друг зрител. Ало? Добър вечер, господин Волош. Добър вечер. Моля да се представите и откъде сте? Илия Кирилов от Сандас. Слушам, господин Кирилов. Имаме един познат, който си намога свидетел съм с ТЕЛК, лекна инвалидност по психични проблеми. И трябва да се представят един документ, защото продължава този човек там да работи. И го за така за самочувствие, той е моят познат, сина му го пише отправите по някакви документи, които ги искат някакви служби. Получава се едно писмо, не може да бъде управител, така. Пише го този моят познат, пише го счетоводител. Отново получава писмо, че не може да бъде счетоводител. За трети път пише този моят познат, че детето го слага за общ работник. И пак се получава и общ работник не може да бъде. С 61% и колко е бил осъдетел съм, на 130 лева. И сега там е познат, трябва да го изхвърли това негово дете на улиците или какво да прави. Какво да го пише, ако обичате да ми обясните? Благодаря ви много. Ало?
направо. Моля да намалите звука на вашия телевизор. Направо го изключих. Благодаря ви. Името, представете се и задайте вашия въпрос. Откъде сте? Ваню Нинков съм от Габрово. Боженския въпрос, обаче няма да го коментираме сега. Съвсем друго искам да коментирам. Слушам ви, да. Един казус, който явно убегна и на управляващи до сега, дано пък сега да ако ме послушат, пък и те ще го решат. Моята съпруга прекара една аблация направи на сърцето 2006 година и е по-рано е пенсионирка. Всъщност 2006. Давайте въпроса директно. Въпросът е такъв. Тези, които ги пенсионираха тогава и продължение на 4 години получаваха пенсия, 62 лева беше пенсията, така, с право на труд. Обаче никой не взема пенсионери. И така или иначе се остана един помеждутък от 4 години. Какво трябваше тя да направи за този период от време, за да има трудов стаж? Сега не и стига 4 години, тя вече на 63 съпругата ми и не може да се пенсионира от липсващ стаж. Това нещо, след като това е хубав въпрос, обаче е повече насочен. Да? Това е помеждутък. Кой взема жена на 54-5 години да я вземе за машинописка? Единствената и специалност беше машинописка. Да, да. Тук е. Това е въпрос към Министерство на труда и социалната политика, към специалисти по пенсионни въпроси или други. Затова, колегите, ако могат, ще ви отговорят. Благодаря ви. Ало? Ало? Моля да се представите откъде сте и вашия въпрос. Добра вечер, Иванов от София. Сега, до кога ще бъдат лоши условията на труд и поради които хората се разболяват често? А лъжая, че са мързели и слава произвед, след като стоките са на високи цени. А може ли да кажете къде работите и какви са условията на труд? Вие за вашите условия ли говорите? Не, аз не за моите условия, аз съм пенсионер вече, да. Но моето наблюдение е такова и преди. Благодаря ви много. Ще се опитам. Да. Нещо, което. Да. Бизнесът, те наречените работодатели, те не могат да създадат повече поминък от 10% в нашата държава. И вместо да влагат, инвестират в машини, технологии, квалификации, те влагат в курорти да си ходят да почисти, да си правят коли, да правят скъпи коли. Е, това е цялата. Благодаря ви много. Ало? Добър вечер. Добър вечер. Може да се представите. Славев от Павликени. Името ви? Славев от Павликени. Благодаря ви. Слушам вашия въпрос. Въпросът ми е следния. От 2 години правя опити да се свържа с здравна каса и Министерство на здравеопазването, но не е успешно. За следното нещо. Защо тъй наречената бариатрична или метаболитна хирургия не се включва в рамковия договор? Аз се работя само на свободно. Цените на свободно са 10, 12, 15 хиляди лева. Сега... Кой може да си го позволи? Това е от ясно по-ясно. Разбрах, да. Ще се опитаме с доктора Мирачийски да отговорим на този въпрос. Благодаря ви. Ало? Ало? Добър вечер. Добър вечер. Вашето име, откъде сте и задайте вашия въпрос. Аз съм това господин Вангелов от Дайчина Ореше, община Майор Пазар. Интересувам първа категория. Имам 3 години стаж в коми съм работил и втора категория имам към 5-6 години. Така? Това е най-много, да, 15 години стаж. Така? Ще ми дават за първа категория, като е приравнат на трета, колко години ще бъде моя стаж? Значи това е въпрос към друго предаване, когато говорим с специалисти, които се занимават с подобен род категории за пенсия. Тук говорим за трудова медицина. Благодаря ви. Благодаря ви. Ало?
Ало. Ало, здравейте. Здравейте, вашия въпрос откъде сте и се представете, моля ви. Наско Сираков от село Карабодар. Наско Сираков, нещо общо с футболиста Наско Сираков? Ами все още не, надявам се един ден. Слушам ви, господине, задайте вашия въпрос. Искам да ви попитам дали по принцип така си гледате или ви се сере. Ами, вижте, такива въпроси, които вие, които вие в момента констатирате, такива простотии, няма какво да отговоря. Това си е така, може би ви липсват първите няколко години от вашето възпитание. Ало? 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 Моля да се представите, откъде сте? Казвам се Жиро Желев от Карнобат. Слушам. Имам един такъв въпрос. Аз съм инвалид от 2010 година. Обаче 84% имам два инфаркта и 5 стенда. Значи въпросът ви е към следващото предаване. Въпросът ми е така. Да. Защо аз бях земеделски производител и се останах такъв? Аз нещо не работя, само на мен се води това, че съм земеделски производител, а пък други децата ми работят там към 500 декара земя. Защо трябва аз като инвалид, от една страна ме освобождават от данък, от данък 7000 и 920 лева, а същевременно ме карат да плащам здравни осигуровки, това съм пенсионер. Значи, това са въпроси, касаещи трудоправни осигурителни отношения. Нашите колеги не са специалисти в тая област, затова в следващото предаване наблюдавайте и ще се опитаме да ви отговорим. Ало? Ало? Ало, чувате ли ме? Така. Значи, да отговорим първо по ред на въпросите. С психичните проблеми от господин Кирилов от Сандански. Когато има такъв тип отклонения, това е заболяване, което се води под специална закрила, заедно с точно диабета, с активните форми на туберкулоза, с рака и така нататък. Доколкото разбрах, не може да му бъде намерена работа, да, на този човек. Предполагам, че има някакво решение на ТЕЛК, с което е констатирано това заболяване. А това не е ли вредно за хората, които работят, това не ли създава ли дискомфорт на самата среда? Възможно. Когато имаме такъв случай, в случая, как вие като трудова медицина го как гледате този случай? Възможно е, както всички останали. Пак работодателя, който и да е той, ако отпирано той е освободен от едно работно място, кандидатства за друго работно място и представи решението на ТЕЛК. В противопоказните условия на труд, ако има нещо, което да той да е в контакт с някои от противопоказните условия, да, на труд, които са залегнали в ТЕЛК-а, не би трябвало да го назначават на това работно място. Презумцията е така, че ако състоянието му се влуши, работодателя, да, ще носи изцяло отговорност за това нещо. Ако приемем този случай и не само този, и да кажем моряк, който отива на кораб, някой, който отива в среда, където има силна запрешаемост. В случая вие казвате, че когато направим преглед, т.е. той пристига с констатация, че е годен да изпълнява съответната работа. Да. Този, който дава, че той е годен и е здрав лекаря, той не е запознат с условията на работния процес. Как може той да дава такова заключение? Не е ли нормално, когато се дава такъв тип разрешение, да има разговор и с специалисти по трудова медицина, за да може да се предложи, т.е. да се даде заключение този работник подходящ ли за този работен процес?
Медицинското припостъпване е задължение на личния лекар. Значи всеки, който кандидатства за работа, отива при личния лекар и си вади медицинско за работа. Годен и годен. В 98% от случаите тези медицински на тях се пише, че е годен и няма някакво хронично заболяване. Но спецификата на самия работен процес личният лекар личният не знае. Личният не е запознат с това. И не е запознат, именно. Точно така. Не е ли добре, в случая едно предприятие има договор с служба по трудова медицина? Когато наема такива работници, да се консултира с специалист. Преди да го наеме на работа, е желателно да направи точно това. Да. И когато се консултира и вие го препоръчате, че той е човек, по принцип той е здрав, но има гранични показатели, примерно, за които биха могли във времето да доведат до някаква хроничност или във времето да му се влушат здравето да му се влуши. И тогава, въпреки, че той има документ за годност, вие да препоръчате да бъде или насочен към друг вид трудова дейност, или да не бъде ангажиран за това работно място. По-скоро след като бъде назначен на работа. При условие, че ние имаме възможност да видим или констатираме определено заболяване, което е противопоказано за заемане на това работно място, където кандидатства, а ние се обслужваме съответното предприятие, знаем какъв е производственият процес, какви са вредните фактори, тогава можем да кажем, че нали, не препоръчва на работодателя да наеме това лице. Тази връзка с личния лекар, когато ние правим профилактични прегледи на работещите с отклонения над нормите, извън нормите или констатирани отклонения от физиологичното състояние, ние задължително изпращаме един талон направление до заедно с резултата от изследването или от самия преглед. Изпращаме талон до личния лекар. Когато имам съмнение, примерно говоря и личен опит, със съмнение за диабет, захар в урината или в кръвта, за първи път го изследваме човека, а отдолу на талона пише, нали, изискваме обратна информация. Тази обратна информация от личните лекари на нас не се губи. До сега не е пристигнала обратна информация да потвърдят или да отхвърлят диагнозата. Примерно, той човека може да дойде след една година, когато ние сме го профилактирали и сме констатирали, че има примерно захар в урината и захар в кръвта. И чак след една година, ако той реши да се яви на ТЕЛК или дойде по някакъв друг начин, където да му е написано, той сам да си попълни здравното досие, че страда от диабет. Тоест, липсата на обратна информация от личните лекари при нас е проблем. Тази обратна информация трябва да я направи работника ли? Обикновено може и личният лекар да го направи, като даде един талон направление. Той вижда службата, която го изпраща, може да върне обратна информация и до службата. Може да го даде и на работника, работника да го даде на нас. Но вие имате договор с предприятието. Точно за трудова медицина. Това точно би трябвало предприятието да ангажира и задължи работника да върне тази информация. Да върне информацията, да. За да може вие да бъдете полезен и на работника, и на работодателя в случая. Да, ние в самите договори, които сключваме с фирмите, с работодателите, като част от задължението на възложителя, в случая от срещната страна, ние изискваме информация за наличие или липса на хора с намалена трудоспособност. Да, да. Тоест, трайно намалена трудоспособност, решение на ТЕЛК. Така, Габрово, за облаците. Нещо конкретно, доктор Мерчийски, или въпрос, който не можем да отговорим в случая? В случая ставаше дума, че жената, аз доколкото разбрах, в връзка с тая аблация не е била на работа или е напуснала работа, или не можах да разбера как е. И след това вече, когато издава ТЕЛК решението, тя не може да започне работа. И не може да се намери работодател. И съответно тя губи 4 години, доколкото си спомня, ставаше дума, от времето за трудов стаж. Но това е много особена материя, за която няма как ние да говорим и да казваме. Тук наистина трябва да се намеси по някакъв начин законодателя и в такива ситуации да се обмисли как да стане. Да. Но аз пак не мога да си представя как е била самата ситуация, защото жената, ако е била на работа, на трудов, нали,
по трудов договор. И се налага да и се направи аблация, нали, за някакво да. Заболяване. В случая, както говорят, за сърдечно заболяване. Тя ще излезе в болнични. При условие, че излезе в болнични, както говорихме и преди това, ако състоянието след манипулацията, след медицинската манипулация, след медицинската интервенция е тежко, тя ще бъде в болнични, докато дойде момента за ТЕЛК. А има ли ТЕЛК, не могат да уволнят точно това, което говореше господин колегата Пецов. Те не могат да уволнят от работа. Така че нещо ми се губи самата връзка. А иначе, че работодателите не назначават служители с ТЕЛК, ами да, практически е така. Всеки работодател бяга да назначи служител с ТЕЛК, защото когато назначи този служител, той е постоянно вързан към това работно място. Няма как да се освободиш от него. И обикновено се стига до там, че работодателите назначават служители с, нали, хора, които имат ТЕЛК, но когато са високо квалифицирани тези хора, високо квалифицирани за определени работни места. Да, това всеки ден се сблъскваме в практиката с това нещо. А пък по предния въпрос, който говорихте с доктор Пецов, там практиката, която показва към момента, е следната. Обикновено работодателя се съобразява с препоръката на службата по трудова медицина, с която има договор, и изисква, когато някой отиде кандидатства за някаква работа, той изисква конкретно медицинско свидетелство. Да. Защо казвам конкретно? Защото ако има препоръка от службата по трудова медицина да се търси точно определено да заболяване, точно. Какво да търси, освен стандартното медицинско свидетелство, се вписва и това, което се изисква. Съответно, този кандидатстваш за работа отива при своето джипи и казва, искам да ми издадеш медицинско свидетелство. Това, което може да издаде стандартното джипито, то ще го издаде. Което не може да издаде, ще го изпрати на някой специалист, който да извърши прегледа, нали? Да. И да попълни в медицинското свидетелство. Но това е по принцип стандарта, когато се започва една работа. Джипитата те до толкова попълват медицински свидетелства, когато не са някакви специфични. Вие знаете, обикновено моряците, когато се качват да пътуват, нали, с корабите... Само от едно място. Само от едно място могат да вземат. Точно така е. Или тези, които тръгват да пътуват на международен транспорт, пак от едно място. Които кандидатстват за работа, за военни или за полицаи, пак по същия начин. Защото там има специфика и се изискват специфична насоченост в търсенето на медицинските проблеми. Това сме го направили с една малка част от предприятията, които обслужваме. Да. Предварителни разговори с работодателите или комитета по условия на труд, или определяме необходими минимум от изследвания, документи, които трябва да ни донесе, но постъпващия на работа, желаещия за заемане на работно място. Тоест, виждате, драги зрители, работодателя, колко важно е да отдели време да се запознае с предварителната информация за това неговия кандидат за работа, кандидат-работник за трудов процес в неговото предприятие, какви здравословни проблеми има? Или какви проблематики има, които във времето след това биха му създали на него затруднение, биха затруднили целият колектив, който работи, или в случая да се ангажира човек, който не е за тази работа. Затова по-добре отделете време предварително, консултирайте се с вашите специалисти по трудова медицина, те да са ви консултанти и експерти при наемане на работа на съответните работници. Отделно, след това, в целия трудов процес, консултирайки ви, както в следващите, господин Иванов, както каза, от София, за по-добри условия на труд, както на някои места условията на труд влошава здравословното състояние, тогава в полза и на работодателя, и на работника е да отстрани проблемите, които водят до влошаване на здравословното състояние на работниците. Нали така? Точно така. В случая. Така, Павликени, конкретно за хирургическите интервенции, които не се заплащат от касата. Ето, това не са определени интервенции хирургически. Ставаше дума за нов вид и много, много модерен вид хирургия, така да я кажем. А защо не се заплаща от касата, не мога да кажа. Може би защото тя наистина е много скъпа. Апаратурата, която се използва в случая, също е много скъпа. Не се прилага навсякъде, във всяка една болница. И не знам, може би
Това е въпрос, който не е към нас. Сега аз мога да отговоря в този случай. Когато имаме нов вид, медицинска услуга в случая и тази медицинска услуга води до подобряване здравословното състояние, но е много скъпа, тя е фондоемка, кандидатства се пред касата и когато има получи одобрението да бъде включена в списъка за плащаните от касата услуги, да, тогава тя би могла да бъде заплащана. Но трябва да има анализ на това, би ли могла, т.е. има ли аналог или няма, може ли по друг начин да бъде извършена тази хирургическа интервенция или не. И в голяма степен от новите молекули на лекарствата, от новите процедури, които се правят, трябва да мине период от време, за да бъдат доказана тяхната и икономическа, и здравословна целесообразност за включването. Има си специалисти, които биха отговорили на този въпрос. Ако имате конкретен въпрос, както в случая вие говорите с, за тази медицинска интервенция, или както го казва доктор Мирачийски, за нови дейност, тогава моля, запишете го на нашия имейл, пратете ни го, ще попитаме, ще видим защо, дали е дошло времето да бъде включена или тя е прекалено скъпа, с ограничения бюджет от каста не би могла към даден момент да бъде включена. Така, от Нови пазар човек имаше някои въпроси, те бяха за трудовия пазар, конкретно и Желев от Карнобат по същия начин. Сега, да се върнем пак отново на трудовата медицина. Имаме санкции. Какво работодателя трябва да знае, ако той няма договор за трудова медицина, какво следва? Какви санкции е предвидел закона? Тук не съм сигурен, но мисля, че беше за, примерно мога да коментирам, липсата на подпис в книгите за инструктажа на един работещ. Глобата е от 500 до 1500 лева. Защо трябва да има трудовата медицина? Ние казахме в точно, основни да, линии. По тези причини, по които споменахме до сега. Той е в помощ на работодателя. Тя не е излишна. Не пречи на никой, не пречи нито на работещите, нито на работодателя. Тя е единствено и само в негова и полза на работещите. Тоест да разглеждаме трудовата медицина като консултант на работодателя. Точно така. Консултант и на работника в случая. Подпомагане на работника и работодателя. Да. За да може да се подобряват условията на труд, които биха били в полза и на двете страни. Т.е. да не го приемат работодателите като тежест и работниците като някакво досадно занимание в случая. Не, така ли? Точно така, да. Най-лесният пример е една консултация към работещия за преустройство на работното място. Осветлението е разпределено по начин, който примерно в един офис има три работни места, вече са достатъчно осветени, третото не е чак толкова. Едно най-елементарно преустройство на работното място, нова подредба на работните бюра, вариант, който да отговаря на изискванията. За осветлението, скоро време имахме работодател, който казва, че работниците се оплакват, очилата сменяли. Явно е, че осветлението не беше добро и когато промениха цялата осветяемост на работния процес, те самите работници приветстваха този процес. Да, точно това е част от съвместната работа между службата, органа за контрол и работодателя. Тоест, нали, органа за контрол констатира, че осветеността по работни места не отговаря на нормите. Службата предоставя информацията на службата по трудова медицина, тя дава становище към работодателя и добрия работодател предприема съответните мерки. Така, няколко думички, доктор Мирачийски. Примерно в вашето, т.е. да кажем в болницата, където вие работите. Самия работен процес на определени места изисква подобряване на съответните условия. Тогава? Вижте, вие започнахте с един въпрос.
Какви са санкциите към работодателя, ако няма договор с фирма за трудова медицина? Аз мисля, че така бях започнах из въпроса. Да. Вижте, законодателството казва, че всеки работодател трябва да има такъв договор. Точно. Второто нещо, което е, нали да разсъждаваме малко по-глобално. Специалността трудова медицина е като всяка една медицинска специалност. Както ендокринология, както хирургия, както акушерство-гинекология, както педиатър. Това за е специалност. И за да съществува тая специалност, да е приета от СЕЗИ, от Световната здравна организация, значи тя е нужна. В 21 век е казано, всяка една специалност медицинска лекува определен вид заболяване. Нали? Насочва се към определен вид органи и системи. Да. Тук в случая трудовата медицина насочва точно към това отношение. Работно место, работодател, работещ. Защо? Тя се мъчи да даде такава констатация и да даде такива съвети и да направи предписание за такова лечение, както всяка една медицинска специалност, за да могат да се избегнат всички рискове, които могат да доведат до някакъв лош сферата на безопасните и здравословни условия. Да кажем някакъв лош край. Заради това няма какво, аз мисля, че тук няма как да се убеждаваме, че това е ползотворно или не е ползотворно. Още повече законодателството е категорично. Там е казано, трябва да има такъв договор. И то не само с цел договор, а да има и резултат от този договор. Нали? Обследване на работни места, обследване на рисковите ситуации и всичко друго. Вие ми питате за болницата конкретно. Ами ние първо сме медицински лица, които работим в болница, нали, лекари и сестри. Да. Ние първо знаем за какво става дума и се мъчим сами да пазим себе си. Второ, ние сме под един постоянен контрол, като имате в предвид, имате РЗИ и регионална здравна инспекция, която проверява тези неща. Едно време хей го правиш и сега, нали, всичко това също, е към РЗИ. И нас също. Точно така и тях. Нашата служба по трудова медицина, с която имаме договор ежемесечно или също имат констатации на 3 месеца, правят, идват, проверяват какво става. Нали, те си поставят за цел в определени звена, не за цялата болница. Така че ние сме под едно постоянно наблюдение и то е логично. Ние сме болнично заведение и още повече, че освен създаването на едни добри условия на труд за самите служители, ние трябва да мислим и за това, че там има и пациенти. Защото там, където работят нашите служители, те работят с пациенти. Да. Значи условията трябва да отговарят на всички норми и стандарти. Да чуем зрител. Ало? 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 Моля да се представите. Господин Иванов, тъй като почти нищо не разбрах, ще бъде още веднъж. Извинете, малко банален. Значи семейна е фирмата на този познат. Семейна фирма. Така. И не и за самочувствие бащата го пише счето управител за самочувствие. Да, разбрах. Кой казва, че не може да бъде назначен на тая длъжност? Не може да бъде управител. Пишат го счетоводител. Моля ви. Пишат го счетоводител, не може да бъде. Пишат го общ работник и общ работник не става. Е да го изсърват ли на улицата на семейната фирма, кой това казва, дете, когато той работи в тази фирма. Има ли те? И с 61% на 130 лет. Моля ви, като говоря сега да не ме дублирате, за да чуя отговора. Сега ще оставя така включен телефона. Кой казва, че той не може да бъде назначен? Кой? Мой ли са, много не знам. Аз ще ви се обадя допълнително. Моля да кажете, защото няма логика, когато е семейна фирма и когато искаш да осигуряваш един свой роднина и си плащаш за това вноските, няма как да му забранят. Защо да му забранят? Ето, получава се едно писмо. Не може да бъде в тая такова, защото, нали, казахме, че на психическа основа, не знам точно диагнозата, това е моят познат, много така беше възмутен от тия бюрократичности, би казал, това е семейна фирма, бащата решава, правя го управител за самочувствие на детето. Да, вижте, това е като вид самоосигуровка. Никой не може да ви спре да се самоосигурявате. Семейната фирма е по същия начин.
никой не може да забрани да бъде назначен на работа в семейната фирма, когато иска самия собственик на семейната фирма да назначи сина си. Това не пречи. Ето, казвам ви го на срички. Значи, той е моят познат, получава, не може да бъде по-какво... Моля само да проверите коя е институцията и в следващото предаване да ни кажете, защото по принцип, ако той не застрашава с нещо някого, в случая, да докупец. Той, в случая бащата се явява като работодател, така ли да разбираме? Да. Той се носи отговорността за назначаване на работещия. В случая сина му се явява като работник. Не виждам какъв е проблема. А това е парадокс, бе. Може ли такова нещо? Не виждаме причина, не виждаме и коя институция може да забрани. Благодаря ви много. А може на имейла, който вие виждате в момента, там да запишете коя е институцията, каква е причината за този отказ, за да може ние да се свържем и да питаме защо. Телк решението, ако може да го представите, ние ще го представим на нашите консултанти към предаването по трудова медицина, за да може те да се свържат с предприятието и с работодателя, в случая бащата, и да му бъдат консултанти в случая в полза, как той да реши този казус. Благодаря ви от сърце. Благодаря ви и аз. Това е моят познат. Благодаря ви. Говоря с моят познат и ще ви дам координат. Благодаря ви много. Но аз в случая, като чух човек, значи първо дали има телк решение или няма, няма никакво значение. Ало? Да чуем още един. Той е български гражданин, да. Своето е гене, може да бъде назначен. Добър вечер, моля да се представите къде сте. Добър вечер, от Ивайловград. Хубаво е, дето засегнахте тази тема, но кажете как тези, които са работещи и трябва да отидат да бъдат освидетелства, на което получат дадено заболяване, трябва да отидат в съответните клиники по професионалните заболявания или тъй наречените трудова медицина, трябва да платят 110 лева за изследванията. Питам, защо в България тези услуги не се заплащат от здравната каса? Наскоро ме помоли един мой познат да му съдейства, да бъде записан в клиниката по професионални заболявания. Първата работа, която казаха по телефона, че тези изследвания ще струват 110 лева. Момент, доктор, доктор Пецов има към вас въпрос, само, може ли? Говорим за признаване на професионално заболяване и човека е насочен към клиниката по професионални болести, така ли? Човека е насочен, но той има заболяване, разширени вени, краката му са в окаяно състояние и понеже все още е на работа, трябва да мине задължително, когато кандидатства за ТЕЛК, той задължително трябва да мине през съответната клиника. Така че това са много сложни неща и аз се радвам, че вие засегнахте тази тема. Защото това е един голям бич за хората, действително, които имат нужда да бъдат освидетелствани. Благодаря за чудесното предаване, което направихте тази вечер и с вашите специалисти, които направиха разяснение какво трябва да направят хората, които се нуждаят от консултации по трудова медицина. Всичко добро. Благодаря ви. Ало? Сега, тук въпроса към зрителя от Ивайловград. Моля на имейла, може да пратите конкретно този въпрос, за да го предоставиме на доктор Пецов. Той да се свържи с работодателя на този работник, който е бил, за да може и той да го консултира и същевременно, ако нещо може да си бъдат полезни, в случая да си комуникират, нали така? Да. Добре. Така, за семейната фирма отговорихме. Да чуем зрител. Ало? Ало? Моля да намалите звука на вашия телевизор. Да. Вашето име и откъде сте? Казвам се, ало. Георги Красанов Тодоров. Слушам ви. Георги Красанов Тодоров. Слушам ви. Боян Софийско. Моля да намалите звука на телевизора, иначе ще ви изключа.
сега добре ли? Сега е добре. Слушам ви, господин Кръстанов. Георги Кръстанов Тодоров от Негован, Софийско. Слушам, господин Тодоров. Сега, 83 години съм. По старото имах 169 точки за пенсиониране, по новото е 100. Господин Тодоров, специалистите ни при нас в тази вечер в предаването не са специалисти по пенсионни въпроси. Ще ми извините, но няма да могат да ви отговорят и аз ще се затрудня. Моля, в предаване ще направя едно специално предаване за пенсии и за пенсиониране. Тогава ще можете да зададете вашия въпрос. Благодаря ви. Ало? Така. Значи, по тези въпроси, които до този момент успяхме да отговорим, тъй като вървим към края на предаването, да започнем едно обобщаване и иначе зрителите, които сега звънят и дори да зададат въпроси, няма да можем да им отговорим. Нека да обобщим. Доктор Пецов, няколко думички да кажем още веднъж. Какво трябва да знае работодателя? Как той да бъде наясно и вие да го консултирате сега, какво е полезно да направи и кое е полезно да направи и за работниците, и за себе си. Какво предстои ново? Има ли промени в законодателството относно трудовата медицина? Има ли нещо ново, което трябва да знае той? Или, както споменахме, има възможности да кандидатства по европейски програми, да си помогне в това да подобри средата на своите работници или, както казва и доктор Мирачийски по друга програма, за безопасни облекла. Да, безопасни здравословни. Моля, няколко думички това да кажем, за да може да сме полезни на работодателите. Ами, просто работодателят да попита службата по трудова медицина или евентуално да се договорят по някакъв начин всякакви промени на нормативна база, всякакви промени, които касаят службата или констатирани нередности в неговото предприятие, да бъде уведомяван за това нещо. Като личен пример на нашата фирма как работим, в началото до края на януари месец ние пращаме едно писмо, с което напомняме на всички наши контрагенти какво точно да гледат в рамките на годината. Тоест, до края на месец, да се съобразяват. Какво да се съобразят, какво да погледнат в документите, които сме изготвили или които те имат със срокове на изтичане. Напомняме, примерно, че до края на месец януари се подават, се определят местата за трудоустроени. Това всеки един работодател трябва да го има. Така. До края на месец се определят местата за трудоустроени и подаването им към НОИ. При промяна в нормативна база, при отваряне на програми, които интересуват съответния работодател. Говорим, в случая, вие, като трудови специалисти по трудова медицина, като служба, вие менажирате работодателя в частта трудова медицина и в частта взаимоотношение, касаещи трудовата медицина, както преди малко казахте, давате му календарен график във времето, през годината, какво, кога трябва да направи. Напомняне какво има, какво предстои, какво трябва да направи. И ако той не знае работодателя, той да си пита своите специалисти. Работодателя е упомощил с заповед длъжностно лице по безопасност и здраве. Има съответно група по условия на труд или комитет по условия на труд, през които всичкото това, за което говорих, може да минава и да уведомяват работодателя. Ако първо той си има други задължения, не му е работа да затова да ходи да проверява, да гледа, да търси. От него се иска да вземе решение, след като бъде уведомен от тези лица, които той е назначил. Комитета по условия на труд, длъжностните лица по безопасност и здраве. И така. И той може да пита специалистите по трудова медицина, с които е сключил договор, службата в случая, къде може да кандидатства? Това също го правим, когато, нали, по профили, те ни отварят само една програма, да кажем безопасни и здравословни условия на труд или подобряване условията на труд. Те отварят различни видови програми, съобразени, които отговарят примерно за дърводобива, отговарят за транспорта, нали, поемат част от транспорта. Това нещо ние правим, като
изпращаме уведомителни писма с линковете към съответната част от програмата на фирмите, на транспортните фирми, на другите, на дърводобива и така нататък. Ако вече това представлява интерес за работодателя, процесът е много лесен. Доктор Мирчински, конкретно за професионалните заболявания, когато ги има те по принцип в съответната сфера, си проличават бързо и конкретния работодател или конкретни предприятия са наясно с тях. В този случай, как се процедира? Като, да вземем, както в случая казаха колегите, че разширени вени явно изисква прав стояние цял ден, може да бъде продавачка, може да бъде някаква друга такава. В този случай, професионалните заболявания, лечението им, профилактирането им и менажирането на такъв тип заболявания към работника, към работодателя, това е един цялостен процес. Не е ли добре, както в началото започнем да говорим, да бъдат обединени профилактичните прегледи на общопрактикуващите лекари, които правят веднъж в годината такива или два пъти в годината, и специалистите по трудова медицина, които също трябва да направят такъв тип прегледи, да бъдат обединени. Да се постигне по-добър резултат, особено в предприятие, където има вече очертани професионални заболявания, а не, разбира се, няма смисъл там, където няма такива, но където вече има такива очертани професионални заболявания, за да се акцентира и да се наблегне и да се търси ранното диагностициране. Значи не е точно така. Слушам това. Професионалните заболявания са си професионални заболявания. Те се получават и те не се диагностицират толкова лесно. Значи професионалното заболяване не можем да кажем има го в дадено предприятие или в дадена сфера и задължително ще го има и всеки един ще се разболее. Нали точно това е целта на трудовата медицина, да може да предпази, за да не се стигне до това професионално заболяване. Някой път професионални заболявания се доказват след като служителя се е пенсионирал, появява се заболяването и се доказва, че той е вследствие времето, което е работил при тези условия. Но така че това е за професионалните заболявания. А как се лекуват? Ами лекуват се както всички други заболявания. С лечение, с лекарства, с терапия, с рехабилитация, зависи какво и кои органи обхващат. Не лечението, профилактирането. А това, което говорихме за профилактирането, което казахте, да се свържи единият вид профилактика, тази, която е препоръчена от службите по трудова медицина, с профилактичните прегледи, които извършат джипетата, е няма как. Сега ще ви кажа защо. В единия случай, това, което е препоръчено от службите по трудова медицина, то е целенасочено според място, връзката, търси се връзката с условията на труд. С условията на труд. Докато в другия случай, това, което извършат джипетата, те го извършат според пола, възрастта, там е по препоръка, пък вече е по национален рамков договор. Двете са две различни неща. А третото, което аз препоръчах всички хора, всички граждани да извършват сами за себе си профилактични прегледи, това е те да отидат и да направят не това, което прави джипито, не това, което се прави от службите по трудова медицина, а да го надградят с допълнителни изследвания и допълнителни прегледи. Всяка една служба може да направи такива надграждания с допълнителни пакети, които да обхванат спецификата. Може и да няма нищо общо с работното място. Но доколкото знам от личен опит, никой не ходи. Много рядко са хората, които отидат сами на профилактичен преглед при джипито. Да. Докато природно ние сме направили ни пакети. Тук имаме предвид, че сме ендемичен район за заболяване на щитовидната жлеза. Нищо не прече една ехография на щитовидната жлеза. Да се и направи. Ни хормони. Само екографията ни винаги. Да, рака на гърдата по същия начин. Тя никъде не заема място като задължително изследване във връзка с работния процес или тези задължителни профилактични прегледи, но няма нищо лошо да се направи една такава профилактика. Ако работодателя има достатъчно средства или самите работещи могат да се доплатят за този пакет допълнително. Преканцерозите, рака на шийката на матката, по същия начин диабета. Значи вървиме към приключване на нашето предаване
След малко ще ви помоля с заключителни думи всеки от вас да каже по едно изречение и препоръка в случая към работодатели, към работници. Като ще ви дам само един пример какво вчера научих от мой колега. Правят му замерване на електроинсталацията на контактите за тяхната годност в един хотел. И се установява, че два от контактите са изключително опасни. Тоест, те могат да доведат до тежки последствия. Явно там имаше... Не е занулен. Той ми обясняваше колко е било... Той го считал, че всичко е наред. Има си специалист, който е електричар, който счита, че всичко му е наред, грижи се за предприятието. Обаче, когато идва трудова медицина с специалистите, които са били помолени заради даден документ, който се изисква, т.е. той не го е направил доброволно, са му направили обследване на всички контакти и ги открива тези два контакти. И после ми казва, представете си, ако на някой турист, чужденец, му стане, не дай си Боже, някаква тежка такава ситуация, какво той ще прави? Отива му и договора, отиват му и застрахователи ще му скочат. И всичко това е заради едно обследване, заради една сигурност и за едно спокойствие. Тоест, като завършване от моя гледна точка, искам да кажа само, че да не го гледаме това като рутинно действие или като досадно действие, а като една жестока, сериозна необходимост. Ние работодателите. Доктор Пецов, едно изречение за финал. Да не пестят пари за здраве и безопасност към работодателите. Просто работете спокойно и отделете необходимите средства и внимание за всичко това, за което говорих. Доктор Миразчийски. Моята препоръка е към всички профилактика. Профилактика е само профилактика. Това ще ни предпази от по-нататъчни заболявания, много разходи на пари за лечение и много загуба на време за труд, от който всички ние печелим. Да. Драги зрители, аз искам да ви кажа нещо, което и друг път съм го споделял. Направените инвестиции в здравеопазване и в здраве и опазване на здравето, и опазване от заболявания са най-добрите инвестиции. Предпоръчвам на всички вас като работодатели, инвестирайте в това, за да има спокойствие вашия бизнес, вашите работници, които са безценни. Това са вашите ръце. И до следващия път, благодаря ви, че бяхме заедно. Дано да сме ви били полезни и тази вечер. Всичко добро!